Здрасти. Здрасти. Здравейте, хора. Днес ще обиколим това игрище. Не, всъщност няма да го обиколим. Ще ги гледаме тия как играят. Тук имаме най-лайк сняж. Като ги гледам, още не почват играта, ама его собственика на канала, брат. Его собственика. И какво си взе? Някаква пръчка. Пръчка да бия някой. И кой ще биеш? Не знам, който падне. Сигурно със ти ще се справиш. Така ли искаш? Аз казвам, че... Ама кой ще биеш? Кажи, кой ще биеш? Кажи пред камерата кой ще биеш. Момче. Кой е момче? От всички тук. Който дойде пред мен и почвам да го... Така, брат. Който дойде пред мен... Напади му задник. Да. Който дойде пред мен, прави карате удари и припава веднага на пора. Ма ти дори не тренираш. Да, бе, знам. Аз поне тренирам. Пиша, с поне си взех пръчка, друга пръчка. Да. Взе си пръчка и разбира се я изхвърли. Къв то бамбук, бе, брат. Какво взе? Браво, я да видим какво става. Я да видим. Маркуча пише. Пишах да взема оня маркуч и да ги сляпкам да ги боли. Ей ги малките там играят. Чакайте само да не ме видят тук. Играта може да започне, не се знае. Играта може да започне сега, не се знае, но като ги гледаме, тия почнаха да тичат. Да гледаме какво става. Топката. Ангара Меси. Като гледам, той е в екип на... Не. Да, в екип на Меси. Десятка е. Ангара Меси, дай бе. Дай Меси. Вдигай километри, дай. Да, що стоиш на едно място? Много зле. Тя тръгнаха. Карат му се в момента на някой. Ето, ако искаш, виж, карат му се на някой. Тук собственик изкопа някаква дупка. Не знам защо копае. Тя почнаха. Да. Ангара Меси май ще бие Ангара Меси. Месито ще бие. Някакъв тича, брат. Вдигай километри, брат. Мен. Мале, но не му се